Партия ВОД, която е част от коалиция Движение заедно за промяна, организира шествие в София под мотото Европа диша, София издиша. Проблемът с замърсяването на въздуха не е само софийския европейски, каза лидерът на ВОД Настимир Ананиев, който е водач на листата на коалицията с кандидати за общински съветници в София. Преди шествието се проведе конгрес на ВОД с участници от различни държави. Искаме повече прозрачност в общината, не знаем по какъв начин гласуват общинските съветници. Няма публичен онлайн регистър, няма публичен онлайн регистър за инспектората, за всички актове, които се издават или отменят от общината. Искаме лична отговорност да се носи, искаме да дишаме чист въздух. 14 000 българи умират всяка година. Огромен проблем и за това цяла Европа е зад мене. Има над 400 човека от над 20 държави. Движение заедно за промяна е с номер 58 в бюлетината. Освен мерки за чистотата на въздуха и публичност на работата на общината, сред целите на формацията са и качество на инфраструктура и осигуряване на пътна безопасност. Купуването и продаването на гласове е престъпление.